се удостоява Мими Никола. Представям биографията на тази изключителна българска певица. Мими Николова достатъчно е да си спомним за филмите «Любимец 13», «Бягство в Рокотан», «Издърчаване», много-много други. Тя има над 300 песни. Мими Николова продължава да пее и сега. Често получи това признание, тази звезда толкова красива. Благодаря на Министерство на културата, професор Танева, на Джаз ФМ Радио, които ме номинираха за тази престижна награда Светослав Николов.